Здравейте, скъпи приятели, и в днешния неделен топъл августовски ден. Тръгваме отново на път и ще съчетаем, както винаги, природата с историята. Ще разгледаме две много интересни места близо до Пловдив, които съм сигурен, че по-голямата част от вас може би не са чували, а дори да са чували, може би не са запознати толкова с историята и легендата. Така че тръгваме на път, взимаме ви с нас и се надяваме това влогче също много да ви хареса. Хайде! Напускаме пределите на любимия ни Пловдив и още на първото кръгово се сблъскваме с родната действителност на българския шофьорлък. Искам да наблюдавате белия бус, чийто номер умишлено няма да скрия. Човекът си мисли, че като е хванал една лента и за него правилата не важат. Най-лошото от всичко беше, че возеше и още трима работника. Отново се навряхме в... Боже! Това беше прага, сигурно го чухте. Камък беше, който удари в моя праг тук. Отново се навряхме в някакви брутални пътища. Само и само да достигнем. Мале, тук какво е, човек? Чакай, че има ями. Ние ще може ли да минем с тази кола тук, бе? Мисля, че да. То си е селски път. Обаче... То е камък. Чакай малко. Ще го махаш ли? Какво ще правиш? Не, то като цяло не е чак толкова Да бе, то не е нещо... зле, просто има камъни, които... Да. Ето ние на първата дестинация, вече сме в село Долнослав, малко след Червен, в района на Асеновград. Отиваме на един много интересен комплекс, аз само шофирам и малко така ще поглеждам от време на време, за който се счита, че е напълно възможно един от неразкритите му пластове да е на над 8000 години. Правилно ме чухте. Праисторически комплекс, който според Министерството на културата е класифициран като един от най-ценните такива за България. Част от нещата, които са намерени тук, основно керамика, фигурки, костни инструменти и така нататък, са в археологическия музей в Пловдив. Мястото най-вероятно ще е Треволясово. Това е истината, защото първо тук не се правят такива разкопки от много време, но нека се пак да видим какво ще ни предложи. Това е местност Лопките. За зора на цивилизацията често се посочват шумерите, населявали Месопотамия преди повече от 6000 години. Това е изключително развита за времето с цивилизация, която сякаш се появява почти от нищото, с вече оформена писменост, медицина, математика и впечатляващи астрономически познания. И макар учените по света да приемат Месопотамия като люлката на човешката цивилизация, храмовият комплекс край Долнослав поставя пред нас една изключително любопитна загадка. Откритите тук 27 храма и повече от 30 глинени олтара разказват история на приблизително същата възраст, а според археолозите най-дълбокият и все още неразкрит пласт може да крие следи, които да ни върнат повече от 8000 години назад във времето. В момента виждате кадри от археологическите разкопки на самата могила, както и снимки на част от невероятните артефакти, открити тук. Още по-интересен е фактът, че според покойната професор доктор Ана Радунчева, храмовият комплекс край Долнослав не е бил изолирано светилище. Той е бил част от много по-голяма система от свещени места в Родопите и е пряко свързан с прочутото скално светилище Белинташ, като Долнослав вероятно е представлявал най-ниско разположеното звено в тази древна сакрална система. Ами ние сме тук, по принцип трябва да дойдем ето до тук някъде. И тук аз като гледам, ние няма можем да стигнем до там. Тук дава доста хубав път, а всъщност този път изобщо се едно. Ами не, аз това ти казвам, той не се знае кога е направена тази сателитна снимка, смисъл. Той изведнъж виж каква е тревата, погледни. Той някой е минало тук, ама или е минал с трактор. Математика ли се развали нещо? Ама той не беше натиснат ли? Аз обаче не се отказвам и ще отида да проверя. Интересното е, че сателитната снимка показва тук един хубав път, който... Вау! Който се вижда
Ясно. Боже, то няма път, то всичко е в треви, чакайте да ви обърна. Е, там малко по-надолу всичко приключва. Между другото, хора, аз искам да видите къде се наврях. Аз буквално не мога да повярвам. Вие си нямате на представа. Тревите са вече по-високи от мен. Буквално не знам къде съм. Отпред има някаква сграда. Тук, скъпи приятели, стигнах до някаква сграда и всичко приключва до нея. Искам да видите, направо ви завъртам камерата. Ето я сградата, която между другото е в абсолютното нищо. Погледнете какво става около мен. Няма абсолютно нищо тук. Аз дори не съм наясно и каква е тази сграда точно, но... Ти няма да повярваш. Стигнах някаква сграда. Сграда? Да, вънка е супер топло, между другото, сигурно е 35 градуса. Стигнах до сграда с прожектори. Имаше 2-3 малки прожектори, които светиха. Антени, работи и пътя свършва сграда. Цялата сграда е. Около нея има стена от трева. По 2 метра, 3 метра, не знам, много висока. Над мен поне метър имаш. И ти не можеш нищо да видиш там. Нищо се не вижда. Нищо не можеш да видиш, не. И много ма яд, защото този комплекс е... Да, това е поредният комплекс, който пак не може да видиш. Супер як да се види. Една от праисторическите перли на България, както казват. И край. Работата е за дрон. Обаче дрон ще имаме може би след седмица. 2. Тъй като сме в процес на избиране в момента. Първата ни дестинация малко ни... Пак е неуспешна. Пак е неуспешна, да. Ние, разбира се, няма да униваме, а директно ще ви заведем до едно от онези места в Родопите, за които малко хора са чували. Новаковския водопад, скрит само на няколко минути пеша от село Новаково. Тук няма да открием само водопад. Пътят ни очакват малки каскади, параклиса Успение Богородично, аязмо и икона на Света Богородица, поставена директно върху скалите край водата. Самият водопад е част от малка каскадна система, а районът е свързан с туристическите маршрути навътре в Родопите. Днес ще проверим колко лесно се стига до него, как изглежда през лятото и най-важното, заслужава ли си да го добавите към следващата си разходка около Асеновград. Не можахме да видим светилището, за което пак държавата не се е погрижила, но пък имаме резервна дестинация и тя е село Новаково и водопада. Сега ще ви заведем там. Слиза се по ето тази пътечка, която виждате между другото зад мен и отново зад мен, ето тук отгоре. Пътечката е много готина. Тук има и мостче. Макар и не толкова високо в гората, искам да ви кажа, че тук веднага може би температурата е от порядъка на 24-5 градуса. Не мисля, че е повече. Чувате лай на кучета. Едни хора минаха пред нас с немска овчарка, която между другото беше доста посушна, изключително посушна. Хората бяха много възпитани, но изведнъж долу стана някакъв много голям лай. Надявам се нещо да не са захапали. Има 2 беседки пред нас, сега ще ви ги покажа. Оле, виж дерето какво е. То майче слиза там, да. Ето я едната беседка. Това даже не е ли нещо като параклисче всъщност? Долу е беседката, това е параклиса всъщност, да. Аз съм безочила и направо го нареках това беседка, то всъщност си е параклис. Параклис Успение Богородично. Господине, къде ще тъкаш ти, а? Де. Да, тук има едно широко пространство, една мале колко голяма беседка, то тук е направо за събор. Тук със сигурност правят нещо. Виждам, че шмичка монтирана интересна. Да, тя отива къде трябва да си... Това си зареждаш водичка от долу. Дали има вода? О, има, да, виж, хората се е напълнили. Снимахме така между маса. Той видя маса и веднага иска да седне да яде. Къде тръгна, господине?
Пристигнахме, приятели, на водопада. Пътя е малко шано. Чай да ви покажа. И тук има една тънка пътечка, която отива там е водопада, който аз сега ще отида и ще снимам от малко по-близо, за да можем да му се насладим. Хайде! Трябва да внимавате, защото една погрешна крачка и може да се озовете долу с счупен крайник. Животът е като водата, тече и си отива, направеното остава. Нека Светата Богородица помага за здраве и изцеление на всички ни. Амин. Това, скъпи приятели, е водопадът в село Новаково. Страхотно местенце, хладно, особено през летните месеци, спокойно може да дойдете и да си направите един пикник. Тишинка, хладинка, долу също има още една беседка тук на самата малка рекичка, която последва съответно водопада. Много приятно местенце наистина. Скъпи приятели, приключихме с Новаково, времето взе става още по-топло и отиваме към Тополово, за да ви покажем римският мост, всъщност мост, който също е много стар, с много интересна история. Хайде, качвам се в колата. И потегляме. И потегляме. Хайде. Последната ни дестинация за днес е село Тополово. Място с изключително богата история, чието следи ни връщат векове назад. Най-старото известно име на селището е Левка, дума от гръцки произход, означаваща топола. Типика на Бачковския манастир, селото е споменато като Тополицон, а през 1401 година вече се среща под името Тахтала. В османски данъчни документи от 1576 година е записано и като Тахталу. Смята се, че името идва от думата тахта, място свързвано с сеченето на монети. Районът пази множество археологични находки, амфори, древни монети и дори уловен византийски печат, които подсказват колко важен е бил този край през различните исторически епохи. Ние обаче се отправяме директно към античния мост в края на селото, място, което някога е било отправна точка към Тополовския проход. Това е бил изключително важен път през Родопите, използван още от тракийските племена, по-късно от римляните, а векове след тях и от османските завоеватели. Днес мостът остава като мълчалив свидетел на всички онези хора, армии и кервани, които са преминавали от тук през вековете. Ето, че пристигнахме и в село Тополово. Точно пред мен отсреща е римският мост с реката, която ще посетим точно след няколко минути. Има страхотно изградена беседка тук, обаче какво ни посреща? Защо тази българщина е постоянно навсякъде? Започвам вече да откачам. Само погледнете за каква кочина става въпрос. Хора, водата е супер студенка, между другото, ето така пипам с ръката. Даже после възнамерявам и да си пина малко. Много студена, много приятна водичка, страхотно място, но букука, който е тук, е покъртителен. Сега ще ви покажа още малко кадри.
хапнете, пийнете, позабавлявайте се, ама съберете си после кочината, защото имаме страхотни кътчета, наистина страхотни кътчета. Защо по дяволите трябва да хвърляме всичко по земята? Гледайте какво става, монстъри, кенчета, навсякъде букуци. Ужас! Вижте съвсем до моста какво си открихме. Господин Гущер, къде е застанал? Ето тук, скъпи приятели, е пътечката, по която се слиза за водопада. Виждате, че тя е така сравнително стръмна, но ние в никакъв случай няма да се откажем, затова аз продължавам надолу. Малко беше стръмен пътя, скъпи приятели, докато успея да слезна до тук, но ето тук отдолу гледката е уникална. Образува се нещо като малко водопадче, веднага ви го показвам. Изключително тихо, изключително спокойно малко водопадче с езерце. Много яко. Мале, рекичката продължава насам. Искам да ви кажа, че е брутално яко. Тук може да си прекараш преспокойно един ден, да седиш и просто да се взираш в реката, в водопадчето, в езерцето. Погледнете за какво става въпрос. Спокойствие. Днешното ни пътуване приключва тук. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала, защото ни предстоят още много интересни места и истории от България. А ако сте пропуснали последните ни две приключения, вижте видеото ни за 1700 годишния Гърницки дъб, както и разходката ни с крепостта Перистера край Пещера. Благодарим ви, че бяхте с нас и до следващото пътешествие. Сега ви оставяме да се насладите с няколко кадъра от Тополовския проход. Портал към един древен свят, път по който в продължение на векове са преминавали траки, римски легиони, търговци и завоеватели. Днес тук е тихо, но камъните, мостът и гледката продължават да пазят историята на един от забравените пътища през Родопите.